сбиваш ме, не е честно. Здрасти. Здрасти. Ще се представиш ли? Да, казвам се Надя, на 20 години и танцувам в София. Супер, ще дадеш малко история за танците си? Къде танцуваш? Колко време? Танцувам от почти 4 години при Алфредо Торес, Алфредо Стайл Денс Тим и Алфредо Стайл Студио, т.е. не, грешка! Алфредо Стайл Денс Студио, Алфредо Стайл Тим. Танцувам от 4 години хип-хоп и от 3 години салса. Супер, и какво са танците за тебе? Живот, начин на живот и начин на изразяване. А кои са най-важните качества за един танцор? Най-важните качества – да има душата, да бъде танцор и да обича музика. И това, което прави. Страхотно. Какво мислиш за Юденс? Ти помогна всъщност... Следващия Юденс е мой. Това мисля за него. Супер, всъщност ти си причината да се случи Юденс в София. Да. Да, разкажи ми какво мислиш за концепцията като цяло. Как се стори събитието, още впечатления? Събитието ми се стори доста добре като идея. Проблема ни е, че ни трябва много повече време и много повече надъхани танцори, което ще се случи, защото отзивите след Юденс бяха страхотни. Концепцията е много добра, но може би трябва да се включим още два стила. Регетон е един, за другия по-късно. Добре. И имаш ли някакво послание към малките, които сега започват да танцуват? Какъв стил и няма значение. Що обичате да танцувате, продължавайте и няма значение, че сте в България. Вярвайте, че можете да постигнете каквото поискате и продължавайте напред. Благодаря ти. Най-важното забравих да ви съобщя